следващите минути ще си говорим за изборите, за резултатите от тях. А наш гост е политологът Първан Симеонов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Вашият коментар. Нека да започнем от изборния ден и предизборната кампания. Как ги оценявате? Предизборната кампания всички оцениха долу-горе в един стил. Вяла, неубедително, скучна и прочее. Това се дължи на няколко фактора. Първо, имаше предизвестен победител. Тоест нямаше кой знае какъв залог. Второ, като че ли, въпреки предизвестения победител, беше ясно, че няма да има пълно мнозинство някакво помитащо, т.е. че ще е сложно след изборите. Българите очевидно го предусещаха. Пък и ние социолозите им го казвахме, така или иначе. Това също не предизвика кой знае какъв ентусиазъм. Отделно това, ние 3 години вече живеем в условия на протести, скандали и така нататък. На този фон ние не можем да отличим предизборната кампания от всичко друго. То всичко прилича на една голяма предизборна кампания. И все пак, може би най-важното, за да изглежда така кампанията, беше факта, че нямаше нещо ново и голямо, както имаше 2001 или 2009 или дори 2005 с влизането на Сидеров, т.е. нямаше нещо, което да акумулира огромни надежди. Това обикновено снижава активността. Трябва да кажем, че на този фон активността не е толкова отчаяващо ниска, колкото можеше да бъде. Около 3 милиона и 400 души и 400 хиляди души гласуваха, т.е. точно толкова, колкото ние от Gallup International предвиждахме. Това не е много ниска активност, но все пак е най-ниската от началото на демократичните промени до сега. Има предвид на парламентарни избори. Така че трябва да си даваме сметка, че не е оправдан онзи мит, че ние не гласуваме. Напротив, гласуваме. България има около 5 милиона и половина избиратели, да речем. 3 милиона и 400 хиляди от тях съвсем не е малко число. Разбира се, големия въпрос е за външните българи, които трябва да получат по-добра физическа възможност да участват, буквално физическа възможност да участват в изборния процес. Това мисля, че тази година се видя. Имаше много секции разкрити в Западна Европа и в Северна Америка. Секциите в Турция са отделен въпрос, разбира се. Те също бяха много. Така че избори като избори, по всичко личи, че ако кампанията беше безинтересна, след изборната ситуация е доста по-интересна. Ето това е, да, въпроса. Никой от социолозите, никой, но много малко очакваха 8 партии в парламента. И понеже виждам тук нашите продуценти са служили тема на разговора ни шах и мат след изборите, можем ли да кажем, че наистина сме в такава ситуация? С 8 партии в парламента, шах и мат ли е това? Първо, да защитя социолозите, все пак към тази гилдия се числя и аз, всички социологически агенции хванаха основните тенденции. Gallup International също беше агенция, която не изключваше варианта за 8 партии. Може да върнете прогнозите, ще видите, че всичко основно общо взето сме предвидили, както и повечето колеги. Между другото, този път нямаше големи колебания. Колебанията бяха между 3 и 8, това е истината. Да, така е. Колебанията бяха между 3 и 8, но колебания е думата, като, да, когато именно говорим за, да, тази кампания, и никой не е изключвал числото 8. Впрочем, да, имаше колеги накрая, които казваха 6, 7 и така нататък. Ние не се ангажирахме с число, защото не беше професионално и така трябва да се прави. Все пак социологията работи с хора, с техните декларативни нагласи. Това не е някаква свръхточна наука и ние не бива да имаме свръхочаквания към нея. Всичко останало е така леко жълто, т.е. задоволява един жълт интерес. Сега точно числово да се познаят изборите. Трябва да се познават тенденциите. Това показва социологията и мисля, че всички колеги си свършиха работа този път. Аз този, който да им дава оценка. Впрочем и предния път, но това е отделен разговор. Имаше моменти на колебания в предните избори? Имаше, разбира се. И слава Богу, че те повдигнаха въпроса, защото така се говори повече за социологията. Това действа очистително на всички, и на общество, и на гилдия. Но аз съм последния, който ще дава оценка. Все пак аз имам щастието да бъда едно по-ново поколение в тези изследвания, макар да не съм вече съвсем първа младост, но не съм, как да кажа, модерно да се говори за политици на прехода и не политици на прехода, аз не съм от социолозите на прехода. Да кажем за 8-те партии, дали е шах или мат. Не беше случвало. Не ни се е случвало въобще, всъщност. Чак толкова много партии, да. Не е мат, да, действително е по-скоро пат. Но аз мисля, че всяко зло за добро в случая. Напълно възможно е да се създаде някаква управленска формула, която да прилича на нещо като черноработнически кабинет, който е своего рода служебен кабинет, който да свърши черната работа за един по-кратък период и да отидем на избори, примерно след 1 или 2 години. Тоест нещо, което кабинета Орешарски можеше и трябваше да бъде, но не успя или не поиска да бъде. Дава ни се поправителен изпит. Дълго горе такъв мандат получи БСП, миналата година. Тя не получи мандат да управлява, получи мандат да свърши неотложното, да разчисти, да стабилизира и така нататък. БСП реши, че има мандат от българския народ да управлява пълнокръвно. Изгуби.
Добре, да, ако 2015 има избори, политици знаят, че мандата не е това. Ще има ли някакви по-различни резултати? Ако 2015 има избори, е трудно да се предвиди какво ще стане, но ако е сега януари има избори, то горе може да... Общо взето такива изказвания се появиха. Не вярвам и ще ви кажа защо, да погадаем малко какво би се случило тогава, като сме на тема социология. Тогава всички информации, които сега са във възход, могат да отбележат по-големи резултати. И тогава ще стане още по-брутална картината в парламента, защото ще имаме радикални протестни гласувания. Защото всъщност това се случи на тези избори. Вижте, това е победа на протестния, на наказателния вод. Общо взето, търсейки опция, която да не бъде нито ГЕРБ, нито БСП, много хора се хванаха за малки партии. И погледнете резултата. Всички малки партии имат страховити резултати. Реформаторският блок надмогна всички прогнози, дори най-смелите прогнози. Какво да кажем за Патриотичния фронт, който е според мен новината на тези избори. Това са близо 220 000 гласа при предвиждани около 150 при всички. Много пестеливи прогнози, около и над 4 на 100. За справката имат около 8, ако се не лъжа. България без цензура, пред целият бой, който ядоха, те оцеляха. Това си успех. Какво да кажем за Атака? И там връщането на Атака в играта граничи с политическа гениалност. Казвам го без никаква ирония. Това ако очакваше, впрочем ние очаквахме и го отбелязахме в изследванията си. АБВ е формация, която се представя изключително неубедително на европейските избори. На този фон беше трудно да очакваме този висок резултат. Е, имат го. Сега да погледнем големите. БСП, без коментар, това е резултат около 500 000 гласа. Това е долу-горе онази подписка за референдум за АЕЦ Белене, които те имаха. Тогава се шегувахме, че се преброява твърдия електорат на БСП. Познали сме в общи линии. Толкова е явно. ГЕРБ също е със слаб резултат. Те не случайно са кисели в момента. Това са 1 100 000 гласа, т.е. точно толкова, колкото те имаха на последните избори. Но съгласете се, че на последните избори те напуснаха властта след протест. Имаше скандалния тема подслушване. Бяха изпаднали в политическа изолация, т.е. 1 100 000 гласа очакваме да е тяхното дъно. Се оказа, че всъщност това е техния и сегашен потенциал. Кисели ли са ГЕРБ? Кисели са. Да, май в момента, дали да бъдат кисели. Кисели са, защото се оказва, че големите губят, а малките печелят. И това е предупреждение към целия политически елит, включая и ГЕРБ. Разбира се, големия губещ е БСП. Няма какво да говорим, но от тук нататък ГЕРБ е заложник на мнозина малки формации и няма как да не са кисели. Защото те трябва да измислят някаква изключително креативна формула. При все това трябва да измислят, нямат избор, защото на никого не му се ходи на избори. Вижда се, че на обществото не му се ходи на избори, на ГЕРБ не му се ходи на избори, защото няма никаква гаранция какво ще последва после. Както ви казах, може да последва нещо още по-лошо. И най-важното, предстоят тежки решения за държавата. Тоест, никой не се натиска много-много да управлява. Предстои решаване на казуса КТБ, дай Боже, предстои актуализация на бюджета, евентуално нови дългове, важни, структурни, бих казал, реформи, непопулярни. В такава ситуация всички политици, особено тези, които са най-много на топа на устата, имат интерес да споделят с някого отговорността, а не да се тикат напред да управляват сами. Хипотетично, какви комбинации можем да очакваме в парламента? Безкрайно много, но аз би ги свел до няколко. Значи, първо, някакъв опит за дясноцентристка, така чисто аритметична коалиция, примерно ГЕРБ, Реформатор и Патриотичен фронт. Излиза малко над 120. Това е очакваната, да. Излиза малко над 120, но пак е крехко. Плюс това Радан Кънев казва, аз няма да подкрепя правителство с министър-председател Бойко Борисов. Обикновено, когато някой каже на Бойко Борисов не прави нещо, Бойко Борисов държи да направи обратното. Тоест, той е политик, който е показал, че не понася диктат, така че аз не мисля, че там биха се разбрали. Тоест, този вариант леко отпада. Добре, добавяме някой, който да подкрепя, някой, който да участва още. Само че тогава става много сложно. Поставете се на мястото на Борисов. Трябва да се разбирате с една дозина политици. Само Реформаторския блок са 5, 6, 7 партии. Патриотичния фронт са 13, от които две основни, но има и няколко така солови играчи вътре. Това е почти невъзможно. Ако аз съм Борисов, бих избрал да се разбирам с по-малко хора. Само че с кого да се разбереш? Ако се разбереш с Местан, това е края. Политическа клинична смърт. Ако се разбереш с БСП, става само, че БСП не иска. За БСП това пък би било клинична смърт, защото окей, ще бъде заден вход във властта, само че БСП правилно си прави сметката в момента, че би следвало да остане в опозиция, защото опозиция е най-изгодната роля. Друг ще върши сега черната работа, това е сладко време си в опозиция. Въпреки това днес казва, че са готови на преговори с ГЕРБ. Всички ще казват, че са готови. В началото всички общо взето ще си дигат цената. Това е нормално, защото те виждат, че Борисов няма къде да ходи, ще трябва да се навие някакъв вариант. Всички те в същото време ще блафират малко.
И отделно от това, те са длъжни пред своите избиратели да играят и да изиграят сцена на принципност. Да кажат, ето, ние не преговаряме, не сме колаборационисти и прочее, прочее. Ще го правят това нещо, накрая ще се измислят някакви динамични формули, убеден съм. Вижте, каквото и да се случи, то ще бъде кръстено нещо пак на спасението, експертно, програмно и така нататък. Ще бъде ли изненада, ако България без цензура подкрепи кабинет на ГЕРБ? Не, разбира се, що да бъде изненада. Все пак България без цензура и господин Ковачки, аз не вярвам той да държи да в конфликт с новата власт, да речем. Да, елементарен пример. Плюс това, България без цензура би оправдала доста добре своето присъствие в парламента, ако по някакъв начин е част от властта или я подкрепя. В крайна сметка, всяка партия към това се стреми, стреми се към властта. Сега, разбира се, ще спечелят онези, които останат в опозиция, ще спечелят имиджово, защото горе ще има един непопулярен формат, който ще върши мръсни неща, в смисъл ще реже, ще трябва да намалява разходи, ще трябва да се затягат колани, това са неприятни неща. Винаги е по-приятно да седиш отстрани, да търсиш косурия. Това е идеално е за опозиция. Между другото, идват добри дни за атака, може да се каже във връзка с това, или за който остане в опозиция. Но в същото време аз и мисля, че това правителство може малко да намали напрежението, ако направи две неща. Казвам това правителство, въпреки че той е малко нероден петко още, но вярвам, че ще има. Първо да каже много точно какво ще прави. Първо, второ, трето и четвърто. И второ да каже, седим примерно една година или две години, изтрайте ни, има тежка работа да се върши, изисква съгласие и след това отиваме пак на избори. Това те могат да направят сами и вероятно е да се измисли някаква формула широка подкрепа, която пак да бъде скрита като експертно, програмно и така нататък правителство. Хубаво е до някъде, че се случва това, защото ние много луксозно си мислихме, че България може да се управлява без коалиции и много така наивно си позволихме да омаскарим всичките думички експертно правителство, програмно, коалиция и така нататък. Сега малко трябва да се върнем на земята и да си дадем сметка, че без тези неща в политиката не може. Така че всяко зло за добро. Тоест трябва да се заредим с търпение и да чакаме да видим какво ще стане. И да бъдем оптимисти най-вече. Длъжни сме да бъдем оптимисти. Аз лично си мисля, че всичко, което ни се случва в последните две години, масовите граждански протести дават поводи за оптимизъм. Ами, благодарим ви за коментара. Първан Симеонов с коментар за резултатите от изборите. От социологическа и от гледната точка на политолозите.